Здравейте хора, аз съм Vox the Best и днес ще направим една поредичка, която ще е на Clash Royale. Няма да ви казвам коя е новата легендарка, защото май всички вече знаете коя е. И да, съжалявам, че доста да не съм правил клип, но просто да. С много работа се занимавах и не мога просто така, сега така да пусна всичко, което имам байка. Сега, както виждате, аз съм Ice Wizard. Да! И нямам друга легендарка, защото съм... Не съм толкова добър. Не, давай! Върху уичът и ще... Не, няма го бие. Този уич. Фак, тук имах планове с айспирчетата. Ма да, но и Ice Wizard да ми умре. Сега гледай. Не. Искам да направим... Опа! Така съм ме загазил с моя приятел. Клепет! Стига бе! Къде найс? Гледай. Тук ще успокои. Но този балон тук е много неуспокояващ. Тук разбираш ли, че айспиращата ще спаси ситуацията на гостите. Цепи. Тук ще пусна един годен барал. Fuck you! Това ще ме победи. 100% ще ме победи. Не! Не умирай! Не, давай! Фак! Не! Давай, гоблини! Давай! Не мога. Той тесни... Те ни бият. Не мога, гледай ги. Виж ги, бе! Те ни бият. Много ясно. Гледай, какви са, бе! Може. Слаба. Загубихме. Имаме едно фейт, което съм при. Аз съм при. Добре, тук нещо може да скипаме. Имам го, имам го. И по... Не, спокойно, спокойно. Сега не знам какво да правим. Изиграваме ли още битки или не? Мръжиме, ама айде да си играем да спомена малко битка. Само да... някакъв дек и в коментарите и предложете някакъв дек, аз ще го изпълня. Дори някакви чаленджи ми таковете, аз ще ги таковам. Само че ако не мога да ги направя, съжалявам. Иначе каквото кажете, ще го направя. И да, сега какво се сложи в дека? Торнадо ли? Да, торнадото ме кефи. Сега къде го сложа? На мястото на етеска гоблини, които доста са яки, ама просто имахам този дизайн. Не, аз не го използвам. И нещо друго да променя ли? Гоблин барел мога да го променя с ракета? Или не? Всъщност да, няма го заменява с ракета. И да направим следващата битка.
Да. Супер. О, те май са на 8 номер. Ето няма никаква легендарка, аз имам. Фак! Не. Уби този Джан скелетон, бе. Балон, дръпни го. Дръпни го. Не, той че не влезе бомба. Няма се получи. Ей, то си мъже скелетон. Аз преди малко не го видях него. Този Джан скелетон ще направи яко демет с тази бомба. Гледайте сега какво става. Бум! Райс Уизърда тук убива. Към моя пусна един гоблин барел тук за повече клас. На Спайс Уизърд един гоблин барел. Фак! Всичко се бъгна! Сервитор! Ето пеката вече умряла. Ще си пусна скелетен на армито на нищо. Дух. Тук на торнадо, въпреки че не трябваше така да си го хабя. Не! Ще го спасим! Нямаше какво да го спасям. Всъщност, той също е добър играч, само че няма легендарка, ама нищо. Пак си е добър. И така му правим много демидж на кулата му, което поне на мен ми харесва, на противниците не. И унищожаваме кулата просто. Да, унищожаваме кулата. Нямаше какво да рискувам. Аз просто унищожавам и готово. Така. Гол чест. Така. Скоро ще отваряме краун чест, за това да направим още една битка и да спечелим краун честа и стига съм играл да не стане доста дълъг. Този добър играч, с който аз тук в момента. Добре, опа! Трябва го дъпна за едно торнадо това. Не, той всъщност го... И това го унищожавам. Опа! Джан скелетон. Той ще ни разкаже играта на кулата. То даже ни унищожи и без Джан скелетона помощта. Ойде, ама те че не вземат кулата сега веднага. Гледайте, взимат и направо кулата. Не, те веднага не вземат кулата, човек. И стига съм играл и това ще бъде всичко за този епизод. И до